Сърдечният център е силата за чувстване и предаване на чувства. Сърдечният център насочва към свързване с хората, които променят с личността и предават утеха, щом човекът има нужда от утеха. Сърдечният център е сила за чувстване към другите и към себе си. Чувствата предават щастието, което преживява личността. Сърдечният център е същността на промяната, но промяната се направлява и от съзнанието, което пренарежда чувствата. Сърдечният център е пряк достъп до същността ти, когато се освободиш от страха на малкия аз. Страхът е сила за смаляване на съществуващата ти привързаност към хората и е сила за съществуване в слабост. Слабостта е сила, която се крие зад страх. Имаш сила и в слабостта си, и тази сила ще те изведе от съмненията за твоята ръководеща роля в живота ти. Сърдечният център е чувственият подтик да се стремиш към същността на силния си голям аз. Виж всички видеа от универсална духовна система щастие тук.